към крепостта Мисионис с малката мишка. Какво пише и там? Някоя хиля като гледаме заставена, даже много по-работи. Не, там жълтия надпис. Това напочта. Вие сте тук. Едно. Аха, ние сме тук. Че то е километър и половина няма. До края на крепостта. То това цялото е крепостта. Е било. То направих 10 етажа изкачение. Тук джип се заминава нагоре. След това може. Чакайте. Я? Това е кукуряк. Кукуряк. Кукуряк е отровен. Кукуряк, кукуряк. Иска детето да се пали. Ако е тук надолу, аз представя, че е кухина и той някога може да се свлече. Гледай. Пал човек може... Това е миникар. Да, миникар. Да. Виждаш ли го жълто? Така. Колко въглед по-над. Мисион почти. Прочети го ти. Има ли град Мисионис? Не. Ставай, ставай.
колко много ми е Захар. Има и пчеличка. Това е било базиликата ти. Нещо като църква, храм. Средновековен град Мисионис Проведените. Ало, казват кандидат България. наличието на цветущ градски център от 4-ти, 5-ти, До 6-ти век. Ранно българско селище от 9 до 10 век, свързано с културата и икономиката на столицата Велики Преслав. А тя е близко. Велики Преслав. Не се вижда табела, но на кръстовището поемаме вляво. Да, някой е писал с маркер. Дължина повече от 600 метра и ширина 3,2 метра. Значи тия дървета са върху стената. Израсли. Я, синчец. И още, и още. И навсякъде. Базилика номер 3. Ние видяхме номер 1 преди малко. 100 метра. Тази е по-голяма и по-запазена. На по-недостъпно място. Я виж колко много от нея е запазено. Това е цялата запазена. Да, Много е такива неща вътре. тя е голяма, да. И там е олтара, всъщност, или както се е казвало, молитвеното място с иконите. Но тук А малко е това тук е било входа. Това трябва да са били прозорци, някакви може би. Това тук как стои това място? Виж какви плочки са имали. Това не са съвременни плочки. Това сегашни ли са? Това трябва да е от глина, може би, не знам. А, може и да са сегашни. Кой да знае. Да... Макар че камъкът тук изглежда автентичен. Тук хората са си Не го те. здраве, щастие, мир, любов, разбирателство. Разбирателство. Някой го оставил. Да, всеки е оставил по нещо. Да, кажи всичко, ще се запише да чуем. А после може да и тук.
Това сигурно е другия път, дето там се разделя. Лосионис. Източен квартал е нататъка, а крепостта е надясно. Виждам младо се при източния квартал. Да го видим. Къде е? Кажи так. Еха. Тук е било като място за наблюдение. Високо. Тук още вървят разкопки. Всичките те недоразкопано. Всичкото това нататък е недоразкопано. И още се разчиства. За да се запази. Ако някой това е какво ще стане? Това е кръщел, не се бута, Йоан. Няма значение какво ще стане, просто не се бута. Имаме това там. Добре, защото някой го поддържа. Разбери, че нещо като е затворено, значи не се бута. Само той като има ключ може да го отвори. Нормално. Стига сте ходили в калта, ще отцапате стаите. Това е нещо като пътека. Защо ма не е разчисти, нали просто корито за отпечение на вода? За малко. О, морената ми тя. Мама. Без да бягаш надолу, моля. И ще пропусне рождения ден.
се надничам. Що ме види тичам. От всичко мама най-обичам. Браво! Ето това бъде. Някаква постройка има, дето сега като гледам. Почакай. Ето, малкият шар и големия шар. Те страхливи. Може и майката да е, може и татката. Лайче. Ето,